предния красавец. Доста добър хубавец. Айде да го откачаме. Айде, приятелче, време е да отплуваш. Браво, хубавец, избега. Айде, още едно костурче на клатушка. Да се откачи тук на брега. Направо да го пускаме. Да порасва голямо, да не се мъчи. Айде, приятелче. Бегай! Бунтара, още едно кефалче на клатушката. Красавец. Оп, айде да опускам да не се мъчи. Айде, приятелю красив. Бягай да играеш. Малко висок брега тук, ама